На 15 и 16 май 2025 година се проведе дискусионен форум за защита на финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности. Организатори бяха Софийският университет Свети Климент Охридски, екипа на магистърска програма Икономика и управление на публични ресурси, съвместно с Сдружение Център за устойчиви политики и Лекс Аналитика ООД. Във форума се включиха ключови експерти, като част от темите, които засегнаха, бяха свързани с мерките за защита на финансовите интереси на Европейския съюз, измененията в наредбата за посочване на нередности, представляващи основания за извършване на финансови корекции, най-често срещаните нарушения в различните етапи от проектния цикъл, финансиране на проекти за градско и регионално развитие чрез финансови инструменти, както и програми за участие в изследователски проекти на изследователски организации и компании по програми, финансирани със средствата от Европейския съюз. Участниците във форума се обединиха около следните послания и препоръки. Контролът, осъществяван от националните контролни и одитни органи, следва да има една и съща тежест, независимо дали става въпрос за публични средства на Европейския съюз или за национални публични средства. Наред със средствата от Европейския съюз следва да се използват и инструментите на публично-частните партньорства по-засилено и в частност концесиите. Има необходимост от привличане на инвестиции от трети страни при спазване изискванията на правото на Европейския съюз и Закона за насърчаване на инвестициите. Бенефициерите трябва да се научат да използват комбинирано финансиране, защото финансовите инструменти ще са бъдещето след програмен период 2021-2027 година. Налице е необходимост от стартиране на обсъждания, свързани с подготовката на новия програмен период, тъй като този процес вече стартира на ниво институции на Европейския съюз. Имайки предвид, че за следващия програмен период се планира управлението и контрола на средствата от бюджета и фондовете на Европейския съюз да се фокусират върху прякото им управление, то неминуемо се очертава необходимостта от регулирането на правните отношения с закон в Република България, а не с подзаконови нормативни актове, както е в момента, имайки предвид правната рамка на управлението и контрола на средствата от Националния план за възстановяване и устойчивост.